Мислех, че мъже като теб не съществуват вече, но явно не съм била права. Ти си добър, разбиращ, обичащ. Ти си даващ, грижовен и не спиращ. Караш ме да се смея, да бъда щастлива и винаги да бъда себе си. Искам да ти благодаря, че си моят стимул, опора и най-добрия ми приятел. Ти ме промени много и съм ти благодарна. Накара ме да бъда по-силна, по-уверена и по-смела. Накара ме да повярвам в себе си и да стана човека, който съм днес. Нека с много шум и силни аплодисменти да приветстваме и да посрещнем семейство Деница и Светослав Андонови!